Какво става YouTube? Как сме? Добре дошли в новото видео на канала. Днес, за разлика от предните пъти, ще запишем един като кратък подкаст с Ради в рамките на 10-15 минути. Да направим един апдейт за неговата подготовка. Нали? Първо, защото ще е интересно, предполагам, и на вас. И второ, защото тренировката, която трябва да запиша, ще я направя утре. И ще я пусна най-вероятно в понеделник или вторник. Сега, тези от вас, които не познават Ради и не са гледали предишното видео, Ради е наш клиент, който ще се състезава за първи път тази година. Той е все още джуниор, нали, младеж, и ще се състезава в категория мъжка физика. Сега, ще оставя линк тук някъде да изгледате първото видео, в което представям Ради и неговите резултати. Сега ще започнем от това как свърши основния период. Какво постигнахме в основния период? Радо, кажи ти от към сила, примерно спомени, да речем някои от упражненията, да речем тяга. Колко удари на тяга? Да, първо да кажем, че първото видео, нали, за тези, които не са огледали, беше свързан с основния период. Това, да. Той беше по време на основния период. Като основният период беше колко? 4 месеца? Май? Толкова. Нещо такова? Не. После, мисля, че 18 седмици ударихме. Май, да. Добре, 4 месеца е малко. Силата на базовите упражнения, тягата започнахме на 100... Сега точно цифри не мога да се сетям. 130 и нещо, да. Да. И стигаме до 195. 195 нещо такова. 6 повторения, да. 6. Клека ми, нали, аз клякам на хак, не е конвенционален клек, но пак беше бая, в смисъл кляках началото с 90, 100. Сега, той от основния до сега също да спомена, че не съм изгубил някаква, кой знае каква сила. 230 май. Което... 230 е хак, да. Ти резултатите ги записваш, братле, обаче аз... Имаме си ги записани, да. Да, да, аз не си ги спомням, защото не си само ти, нали, сори, иначе ще те допълвам. Да кажа, да, толкова има. Но силата наистина на повечето упражнения, като то по-скоро като процентно съотношение. Да, да, с... да. Е, процентно съотношение е поне 30-40% дигна на всичко. Сигурно. Което е много яко, защото първо, че нали, това му е първи основен период, възползвахме се от това, че за първи път използва на болни стероиди и с много ниски дози прогресира. Това беше важно. Пресиращи само Ради, не казахме. Какви имахме? Примерно, мисля, че дъмбели или на смисъл там. Дъмбели с 50 кг правих. Да. Правя преди май 40 беше. Нещо. Да, да, нещо е такова. Okay, лежанка спряхме да правим по едно време, тъй че там и да, но... да, спряхме. За любителите на лежанката няма. Ние от да. Сме, много ние спряхме лежанка, защото не е много ефективно за хипертрофия. Аз съм го казвал и в предишни видеа. Поне за нашите цели не беше окей. Имаме други по-добри упражнения. Така, бро, значи, след като свършихме основния, си пуснахме изследвания. Тук... Задължително. Да, тук ще остава някъде изследванията. Да видите, те бяха окей, което беше също супер. Нали, много, много добре се получи така, че хем прогресира, хем изследванията му бяха супер. Това беше зелена светлина, значи можем да влезем в калория. И това да кажем, обаче изследванията май ги пуснахме месец след основния. В смисъл, направихме основния, починахме един месец, тогава си пуснах изследванията. Със сигурност. Да, да, май ги пуснахме. Изследванията след един месец почивка. Да, но за 4 седмици, казвам ти отличен опит, който имам и от наблюдения, които имам на други момчета, за 4 седмици нещата не се поменят много, знаеш. Пък и ние преминахме с тебе на 250 тестостерон, което беше малко да, над физиологичните. Пак не е TRT, да. Да, не беше TRT, а малко над физиологичните, което пак не позволява нали, ти да се възстановиш на 100%. Та, така, пак бяха да. Добре изследванията. Ще ги оставим тук. Сега, калориен дефицит. Започнахме началото на декември. Януар. А, не. Да, да. Еми, януари се започнахме по-сериозно, декември беше... Да, между другото, дай да поговорим за тая подготвителната фаза. Декември беше точно подготвителната фаза, да. Да, подготвителна фаза,
с Радката решихме така да направим, защото имахме време. Телесната му композиция не беше много зле, въпреки че той е от хората, които трябва да свалят повече килограми, просто седи по-тежък в основен период. Нали? Но се възползвахме да направим един такъв период от 4 седмици, в който просто редуцираме стероидите, редуцираме малко стреса и постепенно сваляме от храната. Защото ние в пика на основния период колко калории консумираше Раде? Над 5. Над 5 неща. Така. И трябваше просто да свалиме и малко от калориите, което веднага рефлектира в понижаване на телесно тегло. Не беше много голям. Най-вече водата. Да, на седмица беше по-скоро вода, гликоген и такива неща. От януари началото тогава започнахме по-сериозни дефицит. Да, декември го не декември. Основния го свършихме на към 98. Началото на януари почнахме официално, в смисъл по-сериозно вече подготовката на 94. Да. Тоест, са сгубени пак 3 кг за един месец, които са били горе-долу вода само. Може. Да, които наистина бяха, в смисъл той въобще не беше гладен, а въобще силата не му падна, даже някъде успя да прогресира. Всичко си беше супер, просто свалихме едни 4 кг водна задръжка. Излишни. Да, излишни, които просто бяха с нас. Дефицита. На колко калории започнахме в началото на януари? Имаш ли представа? Мисля, че някъде около 4-200. Тук се хванахме неподготвени. 3500. Мисля, че в момента са 3. Да. Ние свалихме храната малко, така че да кажем 3500. Декември мисля, че бях на 4. Да, окей. 3500 да кажем. В тренировъчни дни обаче. Да. В тренировъчни дни. 2700 май. Да. Тогава успяхме да свалиме за един месец до началото на февруари, до сега. Сега е горе до началото. Сме свалили колко, Радо? От началото на? От началото на януари до сега, това са 5 седмици, сме свалили сега в момента си 86 средното. 87 бебая, 7 кг. 7 те кг. Са минали 7 седмици, реално. Горе, да. Стараем се по килограм, даже килограм и нещо се пада на седмица, което е един добър рейд на сваляне. Преди да ни, нали, преди някой да каже не е ли много, не е за Радо, това не е много, защото пак той носи много големи обеми в основен период. В принцип седи много едър, но всъщност, нали, за да излезе на сцена му трябва да свали поне едно 10-15 кг. Което ой, не чудеса! Да, което не е при всеки, нали, точно затова няма една формула за всеки един състезател. Всеки според индивидуалните си спецификации, при Радката това е, нали, да свали повече килограми. Така, затова в момента, в началото, идеята е да свалиме по-бързо телесно тегло, от което нямаме нужда и вече колкото по-близко, колкото повече се доближаваме до сценичната форма, толкова по-плавно да става самото изчистване и по-скоро да прилича като, али аз и на него съм оказал това, като едно това приземяване, да кажа, да. Като едно да, приземяване на самолет. Нали? Това е идеята. Даже последните седмици, ако можем да бърнеме храната, да започнем да го захранваме, това е главна идеята, стане идеално. Една от по-сериозните промени, които направихме с Ради към средата на януари, мисля, че беше, беше да обърнем самата стратегия на FedLoss. Тоест, до тогава работихме на 5 високи в тренировъчен ден и 2 ниски в почивен ден, защото 5 дни тренира и 2 почива. И сега ги обърнахме нещата по-скоро на 5 ниски към 2 зареждащи. Защо? Първо, защото по този начин ще започнем да придобиваме малко по-сериозна представа за самото зареждане на Ради, т.е. последните 2 дни, като го зареждам от седмицата, ще знам примерно как реагира неговото тяло на по-високи въглехидрати, на колко по-високи въглехидрати, качва ли килограми, нали, задържа ли някаква вода като цяло, и това ще стане в последствие, ще мога да го виждам като стане по-чист и по-чист. И един вид по този начин си постелям за един по-добър peak week. Защо? Защото просто имам от по-далече на събрана информация за това как реагира неговото тяло. Кажи сега, Радо, в дните на ниски, тъй казваме ниски, на какви калории си и колко въглехидрат, протеин, мазнини и така нататък. Да, в дните на ниски въглехидрат съм на 300 въглехидрат, което не е много малко.
Да. На 47 мазнини, което е горе-долу, и 240 протеин, което прави общо 3000 калории. Така. В високите, в зареждащите дни сме дигнали въглехидрата двойно. Мазнините са същите, протеина е горе-долу същия. Така, като идеята прави... е главно... 4000 калории. Идеята е главно просто да върнем малко повече гликоген, да подготвим радост за следващата седмица. Само с тази промяна, само с това обръщане, сме свалили 3-4 кг без да правим нищо. Да, някакъв... може да обясним за това, което ти ми го обясняваш на мене, за това как лъжим организма. В смисъл, че 5 дена е в дефицит и 2 дена... Да, има, има една така кратка метаболитна адаптация, защото 2 дни горе-долу са окей. Два дни, те по принцип по-скоро трябва да са 3, но 2 дни са горе-долу окей. В които, нали, поне аз представям така на ради този концепт, по-лесно за да ме разбере, че в дните, в които си на ниски, нали, идеята е, че тялото преминава в икономичен режим, гориш мазнини, нали, сваляш телесно тегло. В следващия момент, в който му предоставиш малко повече храна, то започва да работи на по-бързи обороти. Съответно, като спреш, нали, да му даваш високи количества храна, има един период на адаптация, в който той работи на по-високи обороти, а пък ти всъщност му даваш и по-ниско количество храна и от този момент се възползваш, нали, да изгориш повече мазнини. И по този начин с Радката успяхме да свалим 1-4 кг без да правим никакви промени, като общо на седмично ниво калорийния прием му еднакъв. Радо, да споменем и за тренировъчния обем, защото и там направихме корекция при активността също. Ако искаш поговори малко, ти кажи как променихме тренировъчния обем. Тренировъчния обем със сигурност го намалихме от основния период, естествено, където целта е изграждане на мускулна маса. Намалихме обема до толкова, колкото ни е нужен, хем да се възстановявам, хем да не загубя мускулна маса. Да, така наречения, да, минимален ефективен обем. Да. Това нещо, между другото, с радост съм го проследил, нали, в процеса на работа. Това е едно от нещата, които, нали, зависят от мен. Да знам, примерно, радо, от колко се възстановява и какво количество точно му е нужно, за да поддържа мускулна маса, защото в крайна сметка в този период аз не искам да му добавя централната нервна система излишно. Знам, че това е противопоказно за повечето български треньори, които не знам защо, но се сещат 6 weeks out, нали, последните 6 седмици трябва много се натиска. Дроп серии. Да, отказ, дроп серии, нямам какво, и, нали, разбиват своите атлети психически, освен че дефицита ги мъчи, пък и те ги натискат допълнително тренировка и става ужас. И, между другото, сменихме няколко упражнения именно с тази цел, за да запазим централната нервна система. Например, сменихме RDL-а с SLDL. За тези от вас, които не знаят, сменихме, нали, румънската тяга с тяга с изправени крака, при която използваш по-малък товар. С заключени колене. Да. За Радо, активността, да кажем. Активността, активността е по крачкомер, там, където се броят, са около 10-11 хиляди, които са крачките без тренировката в залата, което прави, може би, средно на ден по 13-14 хиляди крачки. И като естествено не споменахме кардиото, което е всеки ден от началото на януари. Всеки ден 30 минути, което се вдигне в последствие най-вероятно, сутрин на гладно. Ще видя дали ще го вдигам, защото кардиото само по себе си също е стресор. Но моята идея, тук аз не знам дали съм ти го казвал и на тебе, ще го кажа пред всички, че за мен е важно един атлет да бъде атлет. В смисъл такъв, не може ти да си толуп, дето се вика, да не правиш никаква кардиоактивност. Аз предпочитам да ти вдигна в началото дефицита от кардиото и да ти остава повече храна, да, защото, нали, точно хем ще ти подобра твоята сърдечно-съдова система, защото ти си на стероиди, братле, хем ще бъдеш и по-ефективен, нали, по време на тренировки, т.е. по-бързо ще се възстановяваш, нали, ще имаш по-добра по-добра аеробна. Тъй като спомена стероиди, мисля, да, че... Направо да поговорим и за тях малко и... Да. И тъй като говорихме и за кардиото, да споменем, да започнем с това, какво взимам сутрин на гладно с, тоест, кафето, да, преди да отида за кардио. Като
Клембутерол и Юхимбин. Сега за някои хора най-вероятно това нищо не им говори. Ти по-скоро можеш да обясниш по-подробно какво представлява клембутерол и Юхимбина, като естествено фетбърнер. Аз, аз имам видео за клена, няма изпадал подробности. Да, да. Просто ще кажа, че тази комбинация съм избирал нарочно, защото има синергично действие. От синергично действие, разбирайте, 1 плюс 1 е равно на 3. В крайна сметка, това е. А, клена ще го държим, нали, почти до края, както и Юхимбина. Вече към края ще го махнем, защото отново той товари централната нервна система. И я товари, като дигаш много пулса, съответно прекарваш повече време в симпатиков дял на вегетативната централна нервна система, което само по себе си не е окей за самия фет лос, защото ти трябва да гледаш, нали, в тази фаза да си максимално спокоен, да не се товариш излишно. Да, така, трябва да се внимава и с тях, с енергетици. Тук е, това е една от причините, поради която аз също не одобрявам ефедрин, използването на ефедрин. Защото за мен ефедрина е абсолютно, нали, той буства симпатиковия стейт само. В смисъл такъв, да, карате, дигате твоя readiness, карате се чувстваш супер хайпнат, нали, готов за тренировка, ла-ла-ла-ла, обаче това си има и своите последици в последствие. В смисъл, ти за този момент се дигаш супер много, обаче после си плаща. Дългосрочен план то изпържа, може. Еми да, да. Сега за стероиди, като стак, имаме дехидротестостерон, мастерон. Имаме все още малко тестостерон, който в последствие най-вероятно ще махнем, ще видим. И имаме само малко тренбулон. Като дози, защото предполагам най-вероятно се интересуват хората. Това е най-важното, да. Да. Защото ти каза малко тест, обаче за някой малко тест, да, от грам е малко. Значи тренбулона е 0,3, като започнахме от 0,2. Не сме, няма въобще да го дигам повече трена. Защо? Защото отново той има такъв ефект върху централната нервна система. Възползваме само от ползите от него, от намаляването, да, на мускулопротеинов, да, разпад и, нали, стимулацията на мускулопротеинов синтез. Това е най-важното за мен от трена. Това искам. За енантата държиме го нисък, защото ни тя и естроген малко. Поне на този етап енантата под нисък, разбирай, колко беше? 100 мг. То, на тия артисъм. Еми 0,4, то е 250 на 1. Да, 0,4 на седмица, нали? Да, седмица, това е по-малко от 100 мг. Да, да. Като трена е, ти каза трена 0,2 в милиграми, това ще рече, аз го взем през ден, една седмица взем 80, а не, да, сега, нали, вече е под по 0,3, но преди 80, ага, следващия 60, което е по-малко от 100 мг, както и да го публикам. Не, той пада се радо 210 на 205. 105 на 7. Да, 105 година, на 7. Да. Нали, добре, имайте, да, предвид, че повечето български билдери взимат по 100 през ден. Това си е по 100 през ден. В смисъл, това много често съм го срещал като схема за подготовка на състезание. Така, ти взимаш 105 на седмица. Така, другото е мастерон. Да, дехидротестостерон. Колко е той? Колко беше? 0,5 за сега. 5, да. Него ще го държим сигурно, така ще видим. Броня ти тя повече зоб, да знаеш. В смисъл, в калориен дефицит не е като в основен период. Основният период, нали, в момента, в който постигнеш плато, застой, ти трябва да вдигнеш или храната, добре, или да засилиш, да, анаболните стероиди, да имаш по-висока стимулация на андрогенния рецептор. Тук нашата цел каква е? Да запазим мускулната маса. С тия дози, минимално количество. Абсолютно. Защо я вкараме токсичност? Накрая ще вкараме стромба, разбира се. Да, за така. Точно това ще казвам. Да, стромба ще чистя за стария са готов, пък няма стромба. Да, да, да. Не, не, без стромба не минава. Ще вкараме накрая. Извинявам се. Ще вкараме накрая стромба, обаче защо? Не защото искаме да... В смисъл, защото е някакво магическо хапче за чистене, ами се възползваме по-скоро от козметичен ефект, който дава. Да, от самата твърдост. Еми, да, добре, Радка, но аз мисля... Не, я чакай сега. Не казахме най-важно. За кое състезание се готвиш? Кажи. Е, ми то, като по име, съмнявам се да им говори нищо на хората, но състезанието ще е в Англия. Да.
Брос Про на NPC Федерацията, тук в Англия и после на това в България. Така че ако някой се кефи на нас с Радката, може да дойде да ни поздрави в София. Абсолютно никакъв проблем няма. Не, в София, да. Елате, кажете, здрасти, си плафиме. Няма никакви ядове. Иначе първо състезание тук, като сразу сме спрели на джуниор, после има first timer и после мъже. Това са три категории, в които ще участва. Като честно да си призная, за мен е най-важно Радката да изкърти на джуниор и вече на мъжете. Ако успее, супер. Е, на first timers, там са някакви новаци като мене. Да, first timers, да. В смисъл, но мъжете, нали, е по-другото сериозно. Да, да, да. При най-високите, да кажем, понеже съм 1,85. Да, 1,85. Ще е доста интересно, защото това ще му е първият път. И първи път стъпва директно на голямата сцена. На NPC, не на турнир Пловдив. Ще го държи още ти, не? Ще снимаш там. Е, да. Ще направя и влогче. Ще направя и влогче. Имахме проблем с гащите, но май вече го правихме. Радо, колко пари ти струваше да се запише със състезанието? Мисля, че това ще е интересно. Да, само таксите, понеже в организацията на NPC има, трябва да се регистрираш първо като атлет в самата федерация. Да. Което беше, сега говорим в точни цифри, 100 лева. Оттам... Между другото, сори да извинявай, че се прекъсвам. 2019, аз като участвах на Матьор Олимпия, нямах такова изискване, да знаеш. От тази година го има. Нещо много, да. Да. Окей. Okay. И за да се пише за самото състезание, всяка една категория беше по 105 паунда, мисля. Ние решихме в движение на нещата, смисъл в началото не планирахме да се явяваме и на трите категории. Обаче, като видяхме, че има такава възможност, решихме да се възползваме от нея. И общо беше, нали, 105 по 3, 315 паунда, плюс 25 или 30 там за боята. Абе, общо, между другото, аз не съм сигурен дали това е боята, бро. Ще трябва да провериме, защото с Миша си го коментирах. Ще видим това. Да. Ще го измислиме, но това ще си го коментираме с тебе. После. За просто съседи. Друго. И общо излезе около 1000 лева, което да. За такса в чарте далеч не е малко. Не е малко и сега тук искам аз един апел да направя. И към бъдещи състезатели. Пичове, вижте, по-важното е да прекарате по-дълго време в основен период. Това, което правим да. И с Радо. Примерно, сега с Радо сме ги намислили така нещата. След като той свърши ангажиментите лятото, защото той не би е казал, но ще ходи в щатите да бачка, за което аз супер много се радвам, защото ме кефа такива младежи като него, които се развиват, нали, колкото могат блъскат в някаква посока. Та, после ще направим сигурно година и половина две основен период. Като да. Идеята е да направим обемите за прокарта вече. И да започнем да тропаме на вратата на прокартата. Това е. Няма смисъл всяка година да се явяваш на състезания и после да ревеш, че в спорта няма пари и състезанията, нали, не ти дават нищо. Само купи. Даже някои състезатели, бро, ги гледам, в смисъл ти не правят основен период. Просто влизат в подготовка, състезания и излизат. Еми? Което ми е много странно. Мама... Същите тия състезатели, мога ги видиш в Jobs BG да търсят работа после. Смисъл не, че има нещо лошо, да. Не ме разбира. Не, да, няма. Да. Работата си е работа. Смисъл, всеки един човек трябва бачка. Аз съм против мързеливците и против тия, които нали, твърдят, че спорта е неблагодарен, няма спонсори, състезанията са скъпи, не знам си какво. Не, трябва да седнеш на газа. Свърши си най-важната работа в основния период. Тогава излезе, примерно, ние сега с Радо ще излеземе нарочно на три категории състезания, просто да натрупа опит човек. Това е. Защото пък иначе, ако бяха три различни състезания, това означаваше три различни такси, примерно, пътуваш до някъде, това са допълнителни да. Разходи. А сега ще се възползваме три пъти просто да го направиш. Да. И така. Ще видим. Радо, нещо друго да кажеш, между другото аз ще ти оставя твой инстаграм, ако има някой, който му интересува твоята подготовка, там ще те следва. И така, следващото видео, мисля, че вече ти ще си тук, в нас. В което сме двамата ли? Да, сме един до друг. И ще снимаме вече как излизаш на сцена. Това ще е.
Да, ще е интересно. Предполагам. Хубаво, пичове. Коментирайте отдолу, ако има някакви въпроси. Питайте, не се притеснявайте. Това да, е за днес. Имаше някакви... Да. Имаше интересни въпроси, но имаше и някакви... Естествено, няма. Може се. Хубаво. Оставете по някакъв коментар, знаете, че това помага на видеата да се да достига до повече хора и до, на канала се разраства. Това от нас. Ще се видим в следващото видео, което ще бъде The Underdog епизод 5. Чао! Чао!